На 14 години аз изнасям пред една църква, пълна, разбира се, великденско някакво тържество ли беше, какво. Изнасям, така както се казваше, проповед, лекция. Има ли Бог? И сега се чудя, колко ли съм бил вещ в тези неща, за да бъдеш, разбираш, ама тогава много народ ходеше, нали? Не мога да се представя дори собственото нахалство да се качиш на един албум, на тези твои 14 години, имах ли, нямах ли, и да говориш има ли Бог. Господи! И сега ме някой път смутително, но съм го направил. Voilà. Добро утро. Добро утро. Охо, добре дошли. Ако не усъмнеш на изгрев, бъди сигурен, че на обяд няма да имаш олтар. Да не говорим за вечерта вече. Защото будността идва да свидетелствува за служение. А човек да прави служение се приготвя. Когато говоря за Адам, аз говоря за и две култури в него. Едната култура е култура на трудолюбието. Другата е култура на гостолюбието. На трудолюбието той трябва да слезе, да се обработи от това, което е направено. В грубата същност на това, което е направено, постепенно трябва да дойде до свобода от нея. Бог живее, на човека съществува. И той е с част от тази, от част от онази енергия. Всичко това, което е пробивало и се е създавало предпоставки на основание да живее. Но, понеже още няма всичката божественост, той съществува. И зато и води битката, трудолюбието. В митологиите боговете много се страхуват някой да им вземе трона. А в другите религии боговете са ревниви и не искат някой да дели мигдане. Само в Христос
Бог отце каза на сина си, седни отдесно на отца и имай моята власт. Много странни богатства носят религиите. За съжаление, как да ви кажа, остана това, което е големия купнеж на човека, което наричаме Вавилонската кула. Светът се устремява към небето, но не е подготвен да понесе тайната на небето и тогава му объркат езиците. И точно това, учението път на мъдростта, точно връща ръцете към кулата. Но от кулата вече се казва, ти си един бог в развитие. Но в развитие. Ти не искаш на готово да станеш бог. Моят събеседник е учил право в юридическия факултет на Софийския университет, но през 1946 година е изключен по политически причини. Прекарал е години в лагери и затвори, там обаче Вакуо Щолев израства духовно. Впоследствие завършва богословие в Духовната академия. Днес ще говорим за приликите и разликите в поколенията и може ли да се говори за сакрална революция при новото поколение, в какво се изразява тя. Първо трябва да информираме вашите слушатели, че аз нямам биография. Тя е исторически наложена, но не и от мен живена. Защото биографията е само хронология, а аз искам и съм направила характеристика. За себе си, разбира се. От тук вече това, което може да ме следва или това, което приема вашата доктрина, то е това, което дава знак, че вие сте направили нещо, а не биография. Роди се, па за да учи, па после го сложиха в лагери и след това написа нещо и след това умре. Това е биография. Аз не правя биография. Храсти не правят гора. Гората е от дървец. Добър ден, как сме? Ми прибираме се. Свършихме. Работим. Добре. Да, не сме добре, ама какво да правим? Доколкото може. Много голяма криза. Да. Стихотворението «Пророк» е писано от баща ми през 1965 година. То е едно от малкото бисери от неговото творчество, което успяхме да намерим и да издадем стихосбирката «Разпилени бисери» в чест на неговия 85 годишен юбилей, защото той изгара цялото си творчество, излизайки от затворите, 1000 стихотворения, 16 поеми, 3 драми. Избродих пътища далечни, пих по пътя изворни води, сънувах сънища предвечни и разтълнах чуждите съдби. Но моята приказка остана неразтълнена в света. И любовта, като рана буди ме дори в сън. Да тръгна. Жертва пак вече. И с пророчески си дар намерил своя храм отречен, жив да вдигна там олтар.
вероятно към края на 69-та година. За първ път го видях на булевард Руски. Беше сумрак. Въртеше един човек. Мина като фурия пред мен. И аз се спрях и го гледам, викам, това странна личност. Първата ми среща с Вакуш беше откровение и тя промени живота ми. Все пак аз съм някакво тогава дете, бих казал, преди казарма. В това време пътувам в някакво село, търся някакъв човек. Срещата беше взрив за мен, защото в момента, в който видях този човек, ме обля светлина и енергия и той просто усмихна си и ми каза, бе, къде си губиш толкова много време. И просто някакси продължихме да си говорим все едно. Просто не сме се виждали от някакво време или съм сънувал нещо, което пак се случва. Като студенти се запознахме и се случи така, че ние започнахме заедно обучението си в Духовната академия през септември 1966 година. Ние бяхме тогава 19-20 годишни младежи, а той беше по това време вече 40 и няколко. Можеше баща да ни бъде. Той обичаше да мълчи в тия големи дълги коридори на сградата на Богословския факултет. Той се разхождаше вечно време сам, замислен така и загледан. Аз съм четящ човек и намерих негови книги в книжарница. История на религиите. В един изключителен стил описва множество религии. Събуди в мен голям интерес този прочит и потърсих комуникация. В директно общуване той е изумителен. Дълбоко проникновение в тази материя, в духовната материя. Всичките приятели на моя баща, преминали през лагери, през затвори, изселвани, конфискувани, унижавани, беше сякаш най-светлата, най-оптимистичната личност. Той беше винаги въодушевен, беше винаги вдъхновен от нещо. Странно как 45 години комунизъм не уби чувство на оптимизъм у хора като Вакуш Тоев. И винаги съм му се възхищавал, аз съм общувал с него доста често. Що е исторически мистицизъм и търсите ли го? За мен историческият мистицизъм е най-голямото съвършенство, което човечеството е получило, но за нещастие то си остана в фактите, които ги наричаме ръбари на истината. За кое ново поколение ще говорите тази вечер и за каква сакрална революция? Че ли вече за революции се говори само в Латинска Америка? Идеята за сакралната революция не съществува в хрониката на човешкото мислене, сакрална. Тя е вътрешната, свещената. Вие имате социални революции, имате духовни революции, имате природни революции, нямате ихтинозавра вече, но значи ставали са, но не са сакрални. Сакралната революция, когато е на вътрешна потреба, ви създаде един нов ултар и вечерта е едно ново причастие. В нашия народ. Аз се прекланя пред вашите знания. Вашата книга. Нека ни изкушаваме. Да, няма да изкушаваме. Господин Толев, вие сте за първи път в Айтос. Нашите зрители не ви познават, затова бих искала да започна нашия разговор с една характеристика на вестник Народен будител от 1995 година.
където ви определят като човек, който ако беше се родил преди 2000 години, щеше да бъде пророк, ако живееше през средните векове, еретик, и ако бе съвременник на Паисий, велик възрожденец. Едни са ги пращали да направят школи, други са ги пращали да направят учения. Сега ние трябва да се разграничим от това, дали господин Толев прави школа или господин Толев дава учения. И от тези измерения да намерим кръстното му име. Така че аз благодаря и трябва да знае, че аз наистина оставям едно учение, учението път на мъдростта. Ваши предшественички още преди 10 години ми поставиха въпроса, коя е вашата цел, господин Толев. Господин Толев няма цел. Той има служение. Защото целта е нещо, което мога да го направя за един ден, след това трябва да си търся друга. Служението е вечна отговорност пред един олтар, който, разкривайки в учението си, аз наричам книгата на живота. Книгата на живота пък от своя страна е съзнанието на Бога. На 7 януари 1923 година, в деня на Рождество Христово, в семейството на Василка и Втолио Костадинови се ражда детето Вакуш, което със своята будност очудва и с дързостта си създава тревожност. Вакуш Толев е гост в студиото на Радио Добруджа. Добре дошли, с страхопочитание пристъпвам към този разговор. 2 часа преди поредната ви сбирка, дискусията, наречена България – школа за духовно възмъжаване. Макар и на 79 години, Вакуш Толев като апостол обикаля България, за да проповядва ли господин Толев или за да оставя живот след себе си. След завършване на гимназията той записва школа за пъсни офицери, където в края на 2-годишното му обучение е мобилизиран на фронта, тъй като България влиза вече реално в Втората световна война. От фронта е повикан януари 1945 година, за да бъде съден от Народен съд като царски офицер. В тези времена на безмерна жестокост Народния съд му иска смъртна присъда, като множество други офицери, царски офицери, и също така на базата на неговата идеологическа позиция срещу комунистическата идеология. Адвоката, който е нает от неговия баща, успява да убеди съда, че няма никакви извършени престъпления от него, за които може да се иска смъртна присъда, и в крайна сметка присъдата, която налага Народния съд, е доживотен затвор.
На 21 години той влиза в затвора. В тези политически затвори и лагери той попада в една среда на българския елит. Това са бивши министри, бивши народни представители, интелигенция, офицери, духовенство. Скръпта е една улеснена формула човека да се извини, че страда. Защото няма мъжеството да разбере развитието. Под заслона на скръпта човечеството се скрива в малодушия. Затова и възхвална е словесността ми по отношение на Сизиф. Че той не върши безсмисля, а има липса на отчаяние. Идеята на човека не е да се съхрани. Идеята на човека, обслужвайки чрез еволюцията си, е да се обожестви. И тук е голямия конфликт. В идеята на обожествяването вие ще преминете през това, което наричате усещане за страдание. Но ако вие знаете, че това е развитие и идея на свобода, вие може да понесете. Идеята да понесете нещо, а не да реагирате срещу него. Това е енергията на свободата. Добре. Добре. Ако се подсъди, може би ще загуби малко. Той бил в затвора. Голямите полковници и те са оставали шашнати. Като отиват да го разпитват, и аз го питах, ами защо им говориш? И те имат нужда, казва, да чуят. Те никога няма да чуят това, което аз им говоря. На времето бях казал да си буден, когато измамен, света се спива. Да си смел, когато властен страхът трънува. Няма по-жестоко нещо от властения страх. И да пустиш, когато враг на твоя бряг гостува. Тогава непобедна ще бъде твоята ръка и с тебе път надежден ще ходи хорската съдба. Къде сте лежал? Къде пребивавах, защото не лежах. Повечето време стоях, за да пиша и да работя върху съответни езици, английски, немски, френски и прочее, латински, който беше задължителен на времето в юридическия факултет и така нататък. Така че сменях обителите. За мен все пак те бяха обител, нали? Защото там вътрешното моление беше проблем на преценка, а не на олтарно колено преклонение. Така че като ги почнете подред 5-6 места, Пловдив, Варна, Шумен, Пазарджик, Белене, Кърджали.
Когато сте достатъчен на себе си, вие сте непобедим. Непобедимостта е тази, че материята не ви владее. Че бремето на всекидневието не ви наскърбява и тежестта на кръста не ви теже. За мен чувството страх не съществува. За мен ограничението, даже да е китайска стена, не е пречка. Това значи да е свободен духът ви, а някой да ви ограничава в зидови, а то тялото не ви ограничава, а искате и на сграда да ви увеличи, да ви спре. Така че нещата, вместо да ме уязват, ми помогнаха. Когато е бил в затвор, ми е разправил, когато са ги извеждали на разходка, всичките са искали да излизат на калето, на разходката, да бъдат с него. Теглили са жреби днеска кой да бъде до него на разходката. 12 години в затвор за човек, който е посветен на духа и благословия. От една гледна точка, от човешка гледна точка, това е изпитание на живот и смърт и може да бъде порази всяка една психика до необратимост. Човек, който е белязан от духа, обаче това е било всъщност според мен спасително. И тези 12 години на затвор са били манастира на Вакуш по времето, когато комунизмът е се опитвал да изтръгне цялата идея за отвъдност, божественост и нещо различно от това, което марксистско-ленинистката идеология се опита да направи с хората. Защо не използвате думата затвор? Аз не отидах нито на едно от тези места. Хората не разбират какво значи да еманирате отрицание към институти и към личности и към строй. Ние оголемяваме, ние захранваме една отрицателна енергия, която е оставила исторически белег. И точно тук, ако можеше да се спре тази неовладяна, разбираш, вълна на негодование, на оплакване, няма страдание, има развитие. Болезнено е и може да звучи неверно, но не може да не е същностно. Неверно е в измеренията на хората с малък ум. Зато и не употребявам думата затвор, зато и не употребявам лагер, зато и не се оплаквам. За да не храня, защото в края на краищата моята енергия е малко по-особена, ако трябва да кажа дума за злосторството. Проблема кой къде ще стои в залата. Към лявата половина няма претенции. Там стои Коалиция за България. Най-тясно първите 5 места и в дълбочина стоят ОДС. Следващите 4 места на същия блок са за Национално движение Симеон II, което ще заема и 4 челни места и в дълбочина от централния блок. ...28-годишната му възраст е ключовата година за него. Като героя на Джек Лондон, скитника между звездите, а в затвора той получава на 28 годишна възраст. Пробуждане.
Това в никакъв случай не значи, че когато съм бил заключен, не съм имал планина. Имал съм, защото съм се качвал с мисъл. Отивам си в мисловния висшия свят, правя си обманата и това, и се разхождам някъде по върховете. Не дали ще се качиш. Въпросът е да се върнеш и да донесеш. Наистина хората не могат да разберат какво значи да раждаш. Не могат да го разберат. Не могат. Защото те трябва да те видят, че първи месец си бременен, втория така, ходил си на преглед, па нараснало бебето, па... Не могат да разберат, че може да си бременен от хилядилетия. И да си носиш тези неща. И с тях да си родиш бебето, когато ти трябва. Сега с доктрината. Паспорт за граница. История на религиите. Ама през погледа на учението ми. Защото религията е будност, но събуденият е друг. Вътре човекът има едно вложено божество. Горброд Серско от Сяр, Македония, е подарък тази камбана. През 1956 година, благодарение на една амнистия, която се дава, той е освободен от Варненския затвор. Завежда му се досие, което досие е наименовано Непоправимият. След като излезе от затвора, първо не му даваха работа. Никаква за него. По едно време вече хвана се в ТКЗС-то да кове щайки. Няколко месеца работи и съответно службите се намесиха. Да не му се дава никаква работа. Битката между идеи и между покорност са две различни неща. Този, който защитава величие, унищожава достоинство. След време намери си работа в Пловдив към инвалидната кооперация. Понеже в затвора са работили да плетат кошници и дамаджани, плетяха ги с върбови клонки. Отново службите се намесват и оттам също я изгонят. Освободете го! Кого трябва да освободят? Трябва да освободят човече. Прикованият поиска свободата си. Освободете го! А какво трябва да направите тогава на Христос, том освобождавате Прометей? Приветствайте го! И то с какво? Христос възкресе. 2 или 3 пъти идваха и правиха обиски с къщите ни. Арестуваха го. Държаха го по 2-3 дни в полицията. И съответно, понеже нищо не се доказа, го освобождават. Мой Мерцедес. Балкан Мерцедес. Знаеше през цялото време, че го следят. Защото при едно от арестуванията идвал генерал от София за разпитите. И са му казали по часове и минути кога къде е бил.
Разбира се, след излизането, такава тайничка, която пазиха в сърцето си, не можеше да бъде осъществена, защото в устава на висшите учебни заведения, от които отнеха автономността, стои един член, в който казва: народни врагове не могат да следват. Готово. Ние имахме добър епитет вече, народни врагове. Духовната академия беше извън системата на висшето образование. Но благодарение пък точно на този статут на Духовната академия, той можеше да учи там и да завърши висшето си образование, което, както ни разказваше, беше започнал още преди ние да се родим, т.е. това поколение тогавашното, беше започнал в юридическия факултет. Още първата година бях изключен. Партията сезира Централния комитет, дирекция на религиозното и готово. Получава се нареждането. Чрез самия министър на външните работи бях върнат. Дължеше се на мой приятел. Както се знае, за 18 месеца завърших. Имах доста разправи. Сега, отделен въпроса колко ми трябваше това. Много прав беше ония приятел, който каза: на тебе може да не ти трябва, но за нас трябва. Защото когато събуждаш възхищение в хората и те не питат какво е завършил, това е суетата на човешкият род. Чудим така, какво да кажем. След като завърших, те знаеха какво да кажат. След като завършва Духовната академия, е поканен да стане библиотекар в Пловдивска митрополия, където освен това да съхрани целия книжен фонд на епархията и да въведе ред в този фонд, той предлага да се събере и иконния фонд от цялата епархия, от всички църкви, и благодарение на това се предлага да бъде направена иконна галерия в Пловдив. Добре, ама се скараха тук с архиерейския наместник и напусна и търси работа човек. Боев ме помоли, вика, да му намерим някъде работа, ама да бъде така самостоятелно, да няма обкръжение от хора. Сложихме го на една вибрационна маса да произвежда тротуарни плочки. Шефа ме вика, отивам и гледам един майор от милицията. Запознай се, вика, с този другар, запознах се. И он почна директно. Вика, тук при вас сте назначили един, казва се Ваклуш. Трябва, казва, да го освободите. Останаме двамата с шефа. Вика, какво да правим, Калине? Викам, ще ти кажа, ще го уволним от тук, ама ще го преместим в един друг цех. И го направихме лабораторен работник, там изпитвахме якостта на бетона с едни купчета и той водеше архива на това изпитание, проследяваше и описваше. Но той беше като чуждо тяло, не съвместваше така в представите на обикновените хора. Нали, просто се различаваше и по външен вид, а пък да не говорим вече като интелект. Ходихме по работа из улицата с паница и много величие на държавна сигурност ме тупа по рамото и ми каза: Вакуш, какво с тая коса? Дълга коса като жена. Аз отговарям, че не знае, че жените са нередно явление в вашия живот. Иначе
Разбира се, че поне се легна от смях. Оля, тогава като ме гледаше и си замина на... И знаех, че жените са нередно явление при вас. Аз мога да кажа, че легално живеех в нелегално време. Тези хора, които идваха при Вакуш и около Вакуш, първо беха привлечени от някакво любопитство и когато се чувстваха по-привързани, така, по-доближени до него, винаги бяха предупреждавани, било от работодателите им, било от милицията, било от някъде. Не трябва да поддържате връзки с този човек, иначе ще ви се случи нещо. И всички идваха и се извиняваха, че вече няма да продължават да идват, защото ще ги уволнат от работа. Всичко беше оплашено до смърт и още ги е страх. Да се сбъднат всичките ви мечти, както полето на гълъбът и чистотата му. Той е понеже е носител на светия. Един от големите уроци, които ми е дал, е този след 89-та година. Когато в България падна комунистически режим, изобличението е възмездието, което трябва да бъде дадено, казваше той. Изобличението на идеологията, изобличението на режима, изобличението на престъпленията, които са вършени, но в никакъв случай отмъщение. Има държавници, които се кръстят, това е безспорно, но то не е достатъчно. Може да се кръстите за показ, но дали се покръстихте вътре в служение, защото онзи, който ви даде кръста, отиде да го разпнат. И като го разпътра, им показва какво може да възкръсне. Имаме ли държавник, който може да направи това нещо? А другите без зъби непрекъснато като идеология хапят. И защо? Без зъби не може да хапят. Целуват. А целувката на Юда отдавна е осъдена. Благодаря за това, което чухме до сега. Предлагам да чуем една песен, след което ще продължи разговора ни, уважаеми слушатели, с Вакуш Штолев в студиото. Полудявам от време на време. Това Богослов има да го анатимосват. Ще го анатимосват наистина, не се притеснява. Ето човек се го иска по някой път. Което ще се случи на България от тук насетне. Желая ви много здраве, щастие, радост, сила и надежда за младите и нека ни напуска вярата в по-добрия ден на България. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съотечественици, приятели, да посрещнем новата 2000 година. Да ни е честита! Честито ви първият ден от третото хилядолетие. Ние не само не сме загубили надежда, ние не само, че сменихме любовта в събожничество. Ние имаме път на мъдростта, имаме дела, които трябва да ни освидетелствуват като богове в развитието. Ние нямаме колебанието, че човекът трябва да се изживее. Зато и не бива да губим надежди и не бива в прегът на правдата да се връщаме разочаровани от престъпленията. Да, в светът има тревоги, в светът има престъпления, но светът не бе се живял в нова идея за своя събожник. Първият ден на третото хилядолетие, моя привет и вашата отговорност споделям в кръщението деца на деня. На път сме. След като имате прозрение, защо не се включихте, примерно, в политиката? Отказах се. Защо ли? Отказвам се и си отивам да чета лекции. Аз имам какво да правя. И го зная много преди да почне да го правя.
тогава защо ще играе на съблазън, за да гледам тази лудница? Политическият живот го напуснах. И то много определено го напуснах. Защото не можех да правя политика с посредствеността. Но това, което става, го знам. Ама има нещо друго. Когато прави измеренията за идеята на едно трето хилядилетие и бъдещето на едно учение, сравнено с преходността на една политика. Има ли място? Няма място. Може да дадеш тласък, може да дадеш идеи. Нали, защото никой не излезе с идея в политиката. Освен с нелепостите, демокрация, а аз още на втората година написах една статия. Проблемът не е в демокрацията, а в свободата. Ето. Добре. Ето още тя, който иска. Готови ли сме? Готови сме. Ами, заповядайте. Не виждах Ваклуш Штолев като политик в ежедневния смисъл на това понятие. Но политиката беше в кръвта му, в добрия смисъл на тази дума. Как да не е политик човек, който е отстоявал толкова години своите възгледи, заради които е лежал в лагера и така нататък. Той беше най-желаният събеседник от младите хора. Беше странно да видиш човек на 75-80 години по това време, заобиколен от толкова млади хора, които го слушаха с обожание. И той им говореше като някакъв пророк, с дългата си бяла, така отметната назад коса. Прозрението е новият метод на познание. Защото той е част от интуицията, сложена в работа на земното царство. Историята и човечеството са вече отдавна набанализирани от традиции. Страхът на човечеството да прави евристика в царството на отца си, който е в него, трябва да спре. Този, който не може да открие божеството си, прави само елементаризмите, че е изповедник. Защото Христос ви рече: как казвате, че обичате отца си, а брат ви, който е до вас, не го обичате? Какво поклонение се прави на отца, когато вътре в себе си не го изведеш на живот? Имаше глад, огромен глад, който в края на комунизма хората бяха като почва, която поглъщаше всеки дъжд. Всяка една капка беше абсолютно моментално изсмукана и по това време Вакуш завихри около себе си изключително много хора. От всякакви. И академични среди, и духовни среди, и разбира се, голяма част от гражданството. Заразителното при него бяха начина на живот, начина на мислене, начина на откровение, начина по който той можеше с магията на словото си една тълпа. Защото наистина, ако първоначално ходех аз сам при него, само да присъствам при него, да му нацепа дърва, да береме фъстъци, въобще да не говорим за откровения, да почувстваш човек, който живее абсолютно необременен от светско, от земно. И след това да видиш същия този човек как като магьосник владее
една аудитория и поднася откровения. За мен това е важното, за мен това е интересното, за мен това е същностното да видиш проявлението на божествеността. Къде е грешката? В онези, които създаваха идея за богове, а не създаваха божественост, защото ученията им бяха за човекът, който трябва да бъде подчинен на Бог, а не Бог, който човекът изгражда в себе си. На какво е базиран вашия оптимизъм? Моят оптимизъм е базиран на това, че вие не можете, ако само един път сте родени, да знаете това, което светът взима. Следователно има един закон. Този закон се нарича закон за прераждането. Но обикновеният, когато се прероди, не може да стане гений. Но гения, когато се прероди, може да стане и божествен. Затова казах, че грешката на Маркс е в това, че казва: пролетари от всички страни се обединяват. Беше казал: гении от всички страни се обединяват, ще да има надежда. Христос воскресе, мили и скъпи на сърцето ми, смоленчани и гости родчани и поличани. Моя спомен е, че той събираше хора в дома ни, за да им говори. Те се умножаваха, но след 1989 година, когато вече свободата настъпи, той получи официално покана да чете лекции в Пловдивския университет по история на религиите. Така постепенно около него се формира една школа, едно общество, което продължи да се разраства. В тази среда постепенно той формира учението си Път на мъдростта. Пак ще повторя. Ние никога не бива да отричаме материята, трябва да я удохотворим. През 1991 година започва да чете лекции по история на религиите и езотерични школи и мистични учения, които са един нов поглед върху присъствието на духовното и окултното знание в личното, социалното, историческото битие на човека. И така, сега, господин Толев, съществена теза от вашето учение е, че откровението и прозрението дават по-истинско знание от това, което ни дават очите и разума. За обикновения ум е малко трудно като че ли да ги асимилира тези неща. Поводът за нашата среща е началото на нов цикъл от лекции «Мъдростта, присъствие в третото хилядолетие». И въпросът ми към вас е: да присъства ли мъдростта в нашето трето хилядолетие? Еволюцията, която не цикъл, няма за идея да прави благоденствие, има за идея да прави богове. Човек идва със себе си. А единственото предназначение на човека е да се освободи от себе си. Тогава вече, когато може да има мир с Бога. Това поселно човечество на тази планета под какави лъчи е разгръщало своето човешко пътуване към обожествяване. Затова тези науки, окултни или позитивни, разбира се, това в никакъв случай не значи, че окултните не са позитивни, те могат да бъдат неприети. Това е друг въпрос. Вие може да не приемете нещо, защото нямате достатъчно прозрението и вещината да го отгърнете, но то не значи, че не съществува. Кое е по-важно? Дали причината
или извървяния път. Защото тази книга и този автор, и тази личност, и тази фигура, и този учител фактически ни представя един извървян път повече, отколкото причинната зависимост, кое, как и защо е станало. Той има с какво да започне да сподели с нас един дълъг творчески път. Става сериозна следа. Авторът завършва с принципното уточнение. Проблемът не е има ли история. Проблемът е отговорността пред бъдещето. Историята отбелязва минало, но се прави от настояще и дава пътища за бъдеще. Еволюцията на човешкия дух не може да спре. Оптимизъм, вяра и светлина. Това е духовното послание на тази книга, според мен. И любов към човека и човечността. И към своя народ. Вдъхновение, светлоносеца. Благодаря ти, учител. Съвременната доктрина на политолозите, на културните дейци, на социолозите е да създадем едно райско човечество. Това е сега битката в Европа. Райско човечество, което е абсолютно нищо. Арне Бергсон постави една идея да създадем божествения човек. Вакул Штолев, гост в студиото на Здравей България. Вие що говорите в свидетелско време? Видяхте ли ги тия неща? Нищо за мен са ясни. Аз нямам съмнение в това, което знае. То не е от книга. А изобщо имате ли си съмнения някакви? Не. Съмнение не мога да имам, защото разлика в знанията има. Какъв е познавателният процес? Този Прометей, който е символа на знанието, и знаете, че той е наказан, защото е искал човекът да бъде безсмъртен. Не е проблем за безсмъртността. Борбата е да се направи смърт, а да се победи умирането. Това са две съвсем различни неща в статуса на човека. Ефтино е извинението на човешката философия, религия и концепции, че материята е злосторника, че материята е сатаната. Ако ние сменим и този пулс с една от големите тенденции, която сложих в учението Път на мъдростта, материята трябва да бъде удохотворявана. Когато я удовлетворим, да я правим това, което Христос може да направи – възкресение. А когато направите възкресение, вие влизате в лоното на Отца. Не е важно дали вярвате в Отца или не вярвате. Важното е, можете да влезете в духовната субстанция на всемирността. Древността беше сложена на един храм. Там имаше един надпис: познай себе си и ще познаеш боговете и света. А те отиваха при оракула, както и сега го правят. Храма беше празен. Вътрешният храм още по-празен. Затова 24 старци край трона на Отца не могат да щупят един печат от книгата на живота, а един син на Мария, един луд, както го наричаха Исуса, един човек с бес, отидете ги щупите. Разбирате ли? Тогава тайната Божията човечност у нас, изведена с човешката божественост, и този надпис: познай себе си и ще познаеш боговете. Човекът не тръгна да познава себе си, а да познава света. Като за да познава света, намрази Бога. Тези пък, които се опитаха, че уж познават Бога, пък взеха да ненавиждат света. Дуалистите. Ами, то тялото е на дявола, бе. Господи. Ами тия ръце на Бога, дето го правиха това тяло, нали изваяха едно тяло, на което той сложи дихание.
Аз бях изумен от прецизността, с която човека излагаше идеите пред огромна аудитория в продължение на 2 часа, без да се повтаря. Не е въпрос само на прекрасен оратор. Това беше повече. Той проповядваше силата на човека. Тук не става дума за някакви такива назидателни, даскалски, нравоучителни, нормативни елементи и така. Не, напротив. Нали, когато човек го слуша него, можеше себе си да постави в тази негова мисъл и да разбере или да се усети, че може да бъде част от прогреса и еволюцията. Спомня си една моя стара позната тук, когато съм казал много ясно: я определете за какво сте дошли. Дали сте дошли за мисия, месиянство или за ученичество. Тогава е изглеждало сигурно доста арогантно, но сега е съвършенно ясно. Човек трябва да определи за какво е дошъл. За месия или за ученичество. И никога не може да бъде обиден, ако иерархията го постави да учи. Защото онзи, който намета дрехата на месиянството, а не носи отговорността на жертвата, омърсява и самата жертва. Започнахме да обикаляме цяла България по 2-3 пъти в годината. Тези обиколки, освен идеята да се създават ядра, дадоха възможност той да представи учението си в една пълнота. Голяма е отговорността на учителя. Ученикът влиза в иерархията за посвещение, а учителят е посветен. Следователно един продължава да учи и точно тук е умението да не се играе ролята на обиден, оня, който трябва да бъде учен, който трябва да бъде научен. И те са няколко начините, по които учителят обикновено учи. Това е да се разкрият идеи, които света няма. Защото иначе всеки ще каже: аз това ще го намеря еди къде си. А изкушението, което може да роди съмнение, гаси енергията на ученика, когото посвещават. Когато един ученик стане раздоклет и няма доблест да приеме или да не приеме, той сам се изключва от големите енергии. Защо ще кажа: смирих се до смърт? Защото знае безсмъртен. Теолозите го отбягваха, защото друга беше теологията на този неканонизиран патриарх. Теология, която не се съобразяваше с теологичното на православната църква, нито на католическата църква.
Искам само да ви питам, какво означава името ви? Има един език, който е латински, и един санскритски. И на двата езика значи висше духовна сила. Това значи вак. В буквален превод това значи висше духовна сила. Всеки ден идва със своята злоба. Каква е злобата на всеки ден? Тези неприятности, тези проблеми, които ни съпътстват цял живот. Това е така, че да няма спокоен човек. Няма. Грехът поначало е привнесъл страхотно психофизическо разстройство в човешкия организъм. И това разстройство продължава. На практика той пропагандираше през последните не само години, но и десетилетия, особено след промените, нали? Пропагандираше нещо, което от богословска гледна точка спокойно може да се определи като ерес. Това не е секта, това е ерес, защото то е ново учение. И за това много хора, които го познаваха, искам да кажа от нашето поколение, имаха добро мнение за него, след това се отдръпнаха и просто не искаха да общуват с него, защото той вече не застъпваше тези вярвания, които ние изповядвахме и които продължаваме да изповядваме. Ето тук след богове. Желая всичко най-хубаво. Благодаря ти от сърце. Бъди ми още жив и здрав. И се молете. И ще се видим там. Горни Иерусалим. Ние не бива да имаме скръб по смъртта. Защото тя е нашето благоволение. Смъртта е врата. От последните му десетилетия, това, което той говореше, което проповядваше, започна нас да ни тревожи. Защото бяхме убедени, че той с неговите познания, с неговият интелектуален капацитет можеше да помогне на православната църква в нейната мисия. Докато той започна да проповядва свое учение. За мен и за всеки православен християнин, вярващ в Бога, е ясно кой. Мен ме интересува защо. Думата кой вече не стои пред мен. Коя е причината на причините? Той е еволюционист. Закостенелостта, по принцип религиозната закостенелост, че имаме сътворение и след това няма промяна. За него беше абсолютно невалидно като логика, като факт. Слава Богу, че има такива хора, които могат да прескачат подобен тип граници. Човешкото развитие се разширява само чрез разширяването на границите на човешкото познание. Ваклош го правеше екстремно. Той беше ментален екстремофил. Буквално. Нищо не можеше да спре неговата мисъл, неговия анализ. Нека ръката на Синът Божий даде своя благослов, а Отца да ви качи на своята велика планина. Нека Пенчо Славейков оживей в съзнанието ви за Бог и България единство в двойна плът. Благодаря ви, Отца си. Да бъдеш, а не да имаш. Цялото човечество в своята хилядолетна история се е стремело да има. Дори Адам в своята първа пробуда иска да има знание и прави посегателство. Идеята те първо е да бъдеш този. Какво значи да бъдеш? Да се познаеш в своята екзистенция, в своята същност. Духът над материята.
трагедията на религиите, особено в християнство и другите, беше това, когато изведаха на преден план като ултарна потребност чудесата. Макар че Христос каза: до кога ще искате чудеса и знамения, о народе неверни? Колко добре е квалифицирал неверни, защото за мен чудото е най-чупливия стълб. А той го отрича в пустинята още. А те му натръпват стотици чудеса. И с това в религията влиза идеята за чудото вместо идеята за прозрението. Аз си позволявам лукса да кажа, че свободният човек е един ограничен Бог. Изведете Бога в живот, за да направите възкресението на Христос. На добър път. Нашата мисъл беше тази, че свободният човек е един ограничен Бог. Правих един сборник, издадох една книга, която се казва Отче наш. И го поканих да ми напише едно есе за тази книга. И тогава поговорихме по повод на есето, около текста на Отче наш, около вариантите, нали, в Библията са два варианта, пък света познава и други варианти, преписи, преводи. И в един момент ми каза, че той за себе си е направил една корекция на молитвата. И аз го питах, нали, кога е станало това, някакъв специален повод ли имало, нещо, какво е било така. И той много простичко ми каза: ами във Варненския затвор, като бях. Той е мислител навсякъде. Слава Богу, главата не могат да му вземат, нали, докато е в затвора. Той в затвора си позволява и такива неща да прави. В 1956 година излезе тази тайна. Не ме въвеждай в изкушение, но ме избави от лукавия. Това не рече Христос на хората. Той, Бог, не въвежда в изкушение и след това да ти прати и Спасител, Избавител. И знаете ли какъв беше израза? Такъв какъвто сега го има. Избави ме от лукавия, да не изпадам в изкушение. Потърси го във всички светове. На гръцки, на еврейски и тем подобните. Само на испански има вариант близък до този. В посланието на Якова, в глава 1, стих 13, стои следното: Бог се от зло не изкушава и никого се зло не изкушава. Сляпи ли са били, глухи ли са били, не мога да ви кажа. Той глухите ги правеше да слушат, сляпите да гледат, а тези черя, които го изповядат, къде са били, не мога да ви кажа. Това е свобода на молитвата Христова. Днес, в началото на третото хилядолетие, светът е изправен пред новите предизвикателства на тероризма и веровия фанатизъм. Съвременният човек отново изгражда стени, лутайки се в лабиринта на понятието враг. Затова в социалното пространство има нужда все повече да се говори за толерантност и позитивни нагласи. Пред очите ми е картината, как той говори пред студентите на Софийския университет. На 13 декември 2005 година го поканих в аулата на Софийския университет да произнесе академично слово.
и да представи своята идея за правата на душата. Това беше едно прекрасно събитие, на което присъстваха студенти, преподаватели, видни юристи, общественици, интелектуалци и дипломати. Темата е световна, универсална. Хората не мислят в тази посока. Вакло Штолев говори за правата на душата, както говорим ежедневно за правата на човека. Вакло Штолев. Но душата е неясна, такаема, мистична, тайна. А той се вглежда в нейните житейски параметри и се опитва да ни внуши, че ние носим отговорност за това да пазим, да създадем условия за правата на душата. Ние трябва да погледнем с тази концепция културата на таблиците, на всемирните декларации. Ширнали са из историята от най-древно време. Той беше написал апел към Организацията на Обединените нации да се премахне, да се отхвърли анатемосването на душите. Значи това е толкова велико, че мисля, че още хората не са го осъзнали. Защото какво значи да анатемосаш някого в името на този, който е дошъл и е казал Бог е любов? Мисля, че правата на душата е нещо много по-голямо от това, което днес наричат езика на омразата. Има риск, че ако не спрем духовната инквизиция преди да се докаже субстанциалността на душата, аз съм медик ще остане ужаса и изучавайки човека, мога спокойно да кажа, че медицината е единствената наука, която наистина изучава душата. Нарича я психика. Нима не трябва да защитим психиката си. Тя ни дава огромна част от нашите качества, както и огромна част от нашите пробойни. Нейната защита трябва да бъде обговорена много внимателно, защото какво означава не убивай в физическия смисъл, ако ти убиеш един човек психически? Човек може да бъде убит с думи. Ваклош беше много напред в тази тема. Жалко е, че по нея нямаше публичен дебат. Всеки има право на свобода на мисълта, съвестта и религията. Член 19. Модерната епоха, за да структурира материалното битие на човека, временно изолира духовния му свят. 10 декември 1948 година Правата на душата, като част от правата на човека, представлява нова концепция за човека. Човекът, който вече отново включва душа. И душата се завръща не случайно днес, на края на модерната епоха, което ознаменува необходимостта ние да интегрираме душата и изобщо да интегрираме духовния свят в своето разбиране за света. Волята за щастие и просперитет и свободата от страх. Аз съм си мислил много често, още от първите дни, след като се запознах с него, за това, че има нещо много общо, има нещо паралелно между философията, поведението на великия Ганди и на сина на българския народ Вакло Штолев. Именно в пълното отрицание от насилие, дори отказа от боравене мисловно с негативни категории, като зло, като враг. Срещаш себе си в лицето на другия. Това смених на времето думата враг. Христос е прав. Обичайте враговете, но не е достоверността. Обичайте събожника си. Не може теб да ти създаде враг, пък хора да му създаде божествен. Не. Всички са събожници, иерархията на основание, които се разгръща, създава конфликта. Но той е потребен. Ако в лицето на другия гледаме събожник, няма да е враг. Това е тайната. В битието си той е имал много страдания. И наистина само човек, който е преживял страданието и го е надмогнал,
може да достигне до идеята, че злото е най-еволюирало добро. Защото той сами успява да го трансформира. Успява да извлече от него мъдрост, опит, преодолявайки този гняв и неприязън, който обикновеният човек изпитва при сблъсъка с злото. Всичко тук е пълно с дяволи, с сатани, с какви ли не щете издевателства на човешкия път. Ето. Се рогати. Измесени. Несъвършенството не значи зло, а си само неразвит. Идеята на Вакуш, че няма зло, е, че злото е лишено като субстанциалност. Тоест, че нямаме дуализъм в смисъл на има нещо, което е дявола като друга сила. Идеята, че няма зло в онтологичен смисъл на думата довежда автоматично до това, че ние вървим към живот, който е изцяло божествен и ни спестява лутането и хабенето на енергия, и то не само в духовния, но и в чисто земен, и в момента може да наблюдаваме и в чисто политически смисъл на думата. Добре, мислите ли, че според вас е възможно абсолютното добро да бъде постигнато чрез еволюция? Вижте, абсолютното добро може да бъде само стъпало на събудената божественост. Доброто не е прицелната точка на човекът, който трябва да бъде Бог. Бог не може да има добро и зло. Бог не може да бъде любвеобилен или несъстрадателен. Той за това е Бог, защото е цялостен. Тоест, отвъд доброто стои самия Бог? Отвъд доброто и злото може да пише Ницше. Това е негова привилегия. Когато искате да надмогнете доброто и отвъд доброто и злото, вие ги признавате като принципи. А аз не признавам злото като принцип, а казвам, че то не е голямо добро. Това е много голямата разлика. Светът ще трябва да съблече своя отживял в актуалност и свой път. Човекът и битката за човека привърши. Започва битката за извеждане Бога от човека, онова дихание, което Отца сложи в Адама. Ако нямате нова идея за човека, че човекът е Бог, а само да кажеш, че човекът е една иерархия над животните, не може да смените бъдеще. Значи трябва в човека да се събуди в отговорност онова, от което е сътворен. Т.е. от самия сътворител. За да може вече изработеният човек Бог да прави нова култура с мисленето си. Това е провиденцията на бъдещето.
Ако ние сме локални богове, както казвате, или богове в развитие, вложени в нас. Това означава, че ние може да творим по подобие на Бога. Но Бог сътвори света, примерно, преди 20 милиарда години от нищото с големия взрив. Добре, кажете ми, какво ние като локални богове сме сътворили от рода на Вселената като материален носител? Когато прочетете митологията, вие ще видите, че вулкан, който има голямата работилница да заизкове щитът и мечът на Ахил, той няма енергии други, освен мисълта. Аз ви уверявам, че в бъдещето човечеството с мисъл ще прави много неща. Той казва на меховете си така: работете и те работят. Енергията на мисълта или взривът на Бога в нашият кундалини. Аз не се страхувам, че човека ще твори. Това е. Вие сега в тази беседа абсолютно сигурно, убеден съм в това, че вие излъчихте енергия. Значи ли, че излъчихте и материя? Да. Защото в душевността, чрез тази материя в хората слагам убеждение. Вакуш е сред малцината, които формулира много систематизирано тезата за духовната еволюция. Да, ние знаем, че материалният свят еволюира. Възникнал е след голям взрив, преди 13,8 милиарда години. Вакуш обаче минава отвъд големия взрив и говори за духовната еволюция, защото това, което е горе, е също като това, което е долу. И обратно, това, което е долу, е също като това, което е горе. Голям принцип на херметизма. Приносът му обаче е фундаментален от гледна точка на това, че той посочва фазите на еволюцията, на духовната еволюция и ги нарича духовни вълни, които пулсират различни учения. Тези учения прерастват в религии. Намират своята приложност и се вкореняват социално. И така стимулират и културната еволюция на хората. Мъдрост винаги е имало, но мъдростта като духовна вълна. Любов винаги е имало, но любовта като духовна вълна, каквато Христос манифестира. Правда винаги е имало, но правдата като духовна вълна в един Буда, в един Мойсей и така нататък. Ако имаха това знание, тогава нямаше да е смутително. Светът е беден не, а не е родил, макар че натрапчиво да се направи такава дефиниция. Духовни вълни, иерархия на духовните вълни. Сътворение, митологии, правда, любов, мъдрост, истина, живот. Не можем да бъдем победени от скръпта, че човечеството е бедно. Не е важно какво има в човека, важно е какво има в мира от съзнание. А тази бедност, иди в мира от съзнание и си вземи. Доктрината за духовните вълни е една от, може би, най-големите потреби, което третото хилядолетие ще има. Именно духовната вълна, път на мъдростта, не като религия, защото ние нито сме социално-политическо движение, нито академична школа, нито верско поведение. Това е наистина една духовна вълна, която създава тревога. Прощение с култури, които са отживяли времето си и несъщностни като потреба в новото незнание, несъщностни. Човечеството в по-голямата си част се е хранило от първичен ум, не от причинни идеи. Така че учението път на мъдростта
Като духовна вълна те първа говори за целостта. Не може да кажете на един човек, че е Бог в развитие, ако причинността вече не е, която определя и поведение, и присъствие. Той сееше. Ще дойде време за растеж, цъфтеж, плодове. Добре. Слава Богу, че беше наш съвременник. Това е голямо щастие. Да имаш такъв дълбок мислител за съвременник и не само да прочетеш това, което той е оставил като наследство, а и да го познаваш и да си се докоснал. Дълбочината му беше толкова голяма, че наистина на моменти звучи като бездна. И височините му бяха големи. Дълбочината е измерван в миналото, което той познаваше изумително, а височините му измерван в, най-образно казано, в познанието на небето. Ако трябва да се изразя като него, примерно бих казал в познаването на 7-те небета. 7-те небеса не бяха непознати за него, напротив. Оттам той сваляше знание. В моя свят това е мировия учител. Той е единственият учител. Аз нямам друг учител. Той ми е показал светлината, живеенето и примера, че Бог се живее в плът, в тяло, независимо как е облечено това тяло, с каква риза ходи, с какви нацапани с боя панталони, защото ако тук Вакуш идваше добре облечен, там на село ние си го виждахме в селските дрехи и това не сваляше ни най-малко от божественото му проявление. За мен Вакуш е мировия ми учител, моя учител. И ако аз искам да го живея това откровение и да го споделям, ще се опитам по същия начин да дам светлина. Колкото повече време минава, толкова повече неговите неща ще бъдат разбирани по-добре. И ще влезат в градивото на бъдещето. Като всички мъдреци изпреварва времето. И това е най-важното, което се случи с всички тези, които сме го познавали, които сме общували с него. Ние видяхме един човек от бъдещето. Не да казваме дали е идвал Бог, а дали се е учивал въобще. Бог не може да се учили. Нито това, което е сътворил, нито това, което е сложил у нас. Така че поклон пред светостта на всичко. Благодарим. Знаете ли, че може да гледате не само небе, а от небето може да гледате и пак сте жив. Знаете ли, че може да се носи една планета и тя да няма никаква тежест? На някой познава ли силата на духът? Това, което се нарича космичния човек,
неизмеримост. Събуди душевността се, за да може духът ти да освети небето на твоята плът. Събуди Божията звездност, която е у нас.